И най-строго пазената тайна в кралството, кой ще прави роклята на булката, вече е разкрита. Дизайнер е Сара Бъртън, творчески директор на модна къща Александър Макуин. Тълпите, събрали се по пътя към Уестминстърското абатство, успяха само да мернат творението в цвят слонова кост. Бюстието на Кейт беше украсено с нежни, ръчно изработени апликации на цветя. Изобразените цветя са роза, магарешки будил, нарцис и детелина. Трите флорални емблеми на Обединеното кралство. Целият ефект на тоалета й можеше да се види чак в абатството. Дизайнът на долната част на роклята цели да покаже разтварящо се цвете. Шлейфът е дълъг 1,70 м. Под нежното було Кейт носеше малка бляскава тиара и диамантени обици с формата на дъбови листа, вдъхновени от новия герб на семейство Мидълтън. В чест на младоженеца в булчинския букет бяха вплетени и стръкове сама китка на английски Суит Уилям. Самият младоженец пристигна в абатството по-рано, за да има време да поздрави гостите си, а сред тях се забелязваха Елтън Джон и партньора му Дейвид Фърниш, футболиста Дейвид Бекъм и съпругата му Виктория. Принцът спокойно си побъбри с гостите, докато дойде време истерично очакваната венчавка да започне. През това време по червения килим минаха и премиера Дейвид Камерън със съпругата си.